майка. Пожелавам си да са ми живи и здрави Калинчето, Жужито, Дино, неговото семейство и всички добри хора. И моята майка. Айде. Сега едно стихотворение на руски. Не искам, не. На руски език. Не искам. Добре. Добре, когато искаш тогава. Да, Айде на здраве, на здраве. На здраве. Живи здраве. Живи и здраве. Още 30 години. Дай Боже, и вие 100. Да. Чакай, има рожден такова подарък. Това е Това е от Дино. От Дино, да. Да. Боже! Я отвориме сега да видиме. Чакай. Чакай! Как се отваря? Чакай. Ето. Така, я. Тука, добре. Комплект. Adesso fagliene mettere un po' Cosa? di profumo, vediamo. Чакай да видиме. Da. Парфюм. Parfum. Пръсни се. Боже! Айде. Da. Grazie, Dio. Айде, ти. Я чакай да помиришем. Внимавай, тиквеник. Не, Добре. много свежо. Много свежо, браво. Добре. Грация, Дино, грация. Няма грация. Да си жив и здрав 100 години. И един дезодорант, но виж с цип, но ти са много модерни. Боже! Гледай го все едно, че го отваряш. Да! Да, и виж, това е това. Това е тиквеник. Това е тиквеник, направила е мама вчера, си е направила тиквеник за нейния 71 годишен рожден ден. Добре. Много. Madonna, sento di Много благодаря. Adesso, sì, solo adesso, eh. Много благодаря, Джузи. Айде, няма на Дино, той сам си го направил това подарък. Да. Браво на Дино, браво. Грация. Добре. Много. Айде, още чин-чин. Айде, още чин-чин да... Браво. Айде, браво, айде. Чао. Здраве на всички! Да.